И здравейте, аз съм Настин и това ще е епизод 5 на Clash of Clans. Това го направих трети левел хилна. Имам си дракона. Прегледвам си... и тази спелка. Реекспел си го прави втори левел. Ето. За това. Имал съм дракон. Атакуват ма. Чай да видим какво е атака. Дадох една друга база от тази страна. Мале. Колко е слаб. Добре, че ми е талхал. Не. Той е без талхал. Браво. Браво на него. Ела в цънк. Не е много добър. Не мой па кефещото. Пък дракона ще ме ги убие. Това е добре. Аз му прибих кинга, бе. Моят трети левел кинг. Ха-ха. Колко е зле. Омъгъл пак. Той няма време. Няма значение. Няма да го гледаме. Атаката ми няма да стане скоро. Един час още. Аз минуто не е интересно. Фак. Не ми се чака за това. What the fuck? За и хога си го апгрейдвам. Правя си хога от 5 дена. Вчера го направих. Съжалявам, че така грезка да говоря, но няма помня това по-гърво. Това вече имаме една бомба от четвърти. Ето да, 1 милион с пети. Че е готино. Аз бях събрал 2 пъти макса, 2 милиона и 62 хиляди. Не, още не си ги апгрейдвам. И гоблина ми стана трети левел. Много сте видяли евента, вече 2500. Аз това го спечелих. Това е добре. Виждате. През това време ще играем Talking Tom и след малко се връщам. И върнахме се. Играем малко таз. My Talking Tom. Дали ще е готино или не. Ама аз вчера почнах да играя и ми е на 8 години. Окей. Не. Фак. Мразя, когато ни дават такива скъпани реклами. Айде бе, не мога да го изскъпа. Него. Как забива. Как ми забива. Тя го прецаках. Няма вода. Какво ще ядеш, бе? Не искам да спи. Чай да какво иска да сънува. Анджела. Любимото нещо. Дай малко и парички. За парички. Охо.
коя игричка. То съм по-добър. На планетите. Не много, но. Забивам. Малко ми забива като смивам. Затова са сори. Не искам да ми забива, но пък забива. Много бързо. Yes. Омага. Ще гледа в слънцето. Yes. Много бързо. И не бързайте така. Колко е гадно. Мазно. Омага. Няма да те сваля. Не благодаря, вече ма изнервя. Искам не се показвай повече в живота ми. Това съм много добър, бе. Омага. Аз не виждам. Ето. Омага, я стих. Аз съм тискам. Ето, аз не съм много добър, колкото мога, толкова. Ето, колко точка 11. Пак е нещо. Дай малко да покараме колички. Колички-пички. По-бързо. По-бавно. По-бързо. Още бързо. Пак бързо. Бавно. Ето. Браво. Брато, дори съм нещастив. Добре, че има бъл. Че до сега бях умърлял 1000 пъти. О, не. Тук съм много зле. Вот не виждам нищо. Ето. Бъркам се. 17. Наиграли са. Чакай, бе. Аз съм купа храни. По-скоро едно нещо. Една пошенка за сън. Манго. Автомобил. Фак. Хайде бе, давай в тъпата кухня. Трапезарията. Готов си? Хайде бе, манго. Или как говори, като не знам си какво. Ама какво? Дай парата, че нямам пари.
Ако мое едно кило сирене оти кравата умря. Скъпи дядо Коледа, тази година искам един принтер, едно такова, ама и едно кило сирене оти кравата умря. Ама ти Джоре или си седнал Джоре на въртици? Ама какво Джоре? Циганско или помашко? Как циганско е? Помашко? Ама какво помашко? Християнско? Да, ама не. Никога не е било и така. Ще бъде. Соманга, бе. Хайде, бе. На хорото да печем словото. Ама на хорото. Серем лайното. Мани пускай кинефа, че ще гръмне и баба ти ще гръмне. Що те дебелана с подпрана. Ама кой си ти? Майка ти в газа. Майка ти в газа. Седнало е Джоредо, ти. Това не е помашката песен в света. Оле, мале, дай ми парата, дай ми славата. Дай ми браточка, дай ми вената, дай ми сериозната. Тук горе има две коминчета, има две слова. Взимане, даване, малката пачка ще почне да те отрака. Взимане, даване, малката пачка. Взимане, даване, малката пачка. О. Взимане, даване, малката печка. Взимане, даване, малката подкачка. Оля, бе,
Nema zapali to s torbe. Ама кой? Еми балканския. Ама кой балкански? Балканския Байколу. Тос. Love. I love you. Subscribe and like. Thanks for watching. Two horse waters. Tihue, motherfucker, bre. Ki, kakateki. Kinkako. Abe kike, kere kike. Abe kiki. Bam blah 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 blah. Ай, това ще бъде този клип. След малко се връщам. Тук съм, дано да ви беше малко смешно на My Talking Tom. Трябва да ви било смешно. И това да видя за чалендж. Да такова някой. Така да качкам. Ай, дайте да такувам бе мангали. Мангал нещастен. Дай да те атакувам. Манго. Никой не иска да атакува. Да го атакувам. Охо, ето кой. Поне ми дракон. Ето драконите. Айде да почнем пред. Като ги ренджена. Нищо не правят.
О, не, ще загубя. Да, загубих. Съжалявам за тази ръчната атака. Не исках да я направя такава. Но това си е живота. Две хиляди 500. Най-скъпаната атака в света. Чак сега се сети. Нещастен. Нещастник. Чак сега се сети нещастник. Нещастен. Чак сега се сети. Поне 2% има. 3 и повече. Второ левел. Барбарен Кинга му. Това му е 9 има. Дори 4%. Това е така. Аз така може да бъде. Омога, като не знам английски колко е гадно. Един лично мога се върнах се. Защо винаги трябва да е 1 час? Това че мога да каза да го изместя. Да, от другата страна. Не знам. О, е такова може. Я ставай бе, мангол. Пак. О, за 1 час колко малко. Всеки може така. 4, 9, what the fuck. Как ме боли крак. Нещо не дава това коми. Много го пица, бе. О, мъка. Окей. Добре, мангал. 6 лева драго. Той трябва да ме е дал. Сам той има такова. Да, той има такова. Гадост. Хе-хе. Браво. Браво. Браво на него. Нещо така му проникват дракончетата. То базата ми е слаба. Затъха 10 11. Дори. Дадат му 6 гиганта. Това че се бъркам и се вижда, че не снимам. И се сложа тук. То не че ми пречи нещо, ама... Карай, то се знае. Найс.
Айде да видим как ще ме откува с тази база. А така, 11 дракона лата. Так. Да, так 11. Опа. Не може. Браво, никой. Ще ме мине с тази басичка. Има само бомби тук. Ще двете. Докъде пусна, бе? Да. То аз тук бих пуснал. Следи колко много дракони. Да. Айде, има дракон от 7 левел. Ема отиде. Тук ще видят бомбите тия. И ще се наричат, имаме Ейдо. Пак ще ме мине, бе. Пак ще ме мине. Няма шанс. Няма макс шанс. Да не помня. Това другото малко гледа. Там съм 3, 4, 5, 6, 7 оръжия. Друго всичко ми е отишло. Той се отиде. А поне гигантите са много опити. Да се радвам, че гигантите са много опити. Ще мога да се върна се. И там какво не остава. Фок. И браво. Браво. Браво, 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 браво. Браво. Браво, браво. И тук стои тук. Да съм за дракон. Нещо и защо не може да профил. Има го бе. 300. Нещо му става с това. Че ще го прави. Седмили. Браво. Става по-бързо. Дава му буст. Браво. 6 левел драгоните вече са. Не моите не. Не и тези. Top Wars. Визит. Това му лети. Теле, какво такова, бе? Това е спил. Чакай да му видя. Уау, така да сте таки.
Найс. Wow. Браво. Elder no. Браво, 100%. Чакай да видя. Браво, всичко му е макс. Без бейби дракона. И другите. И трите. 30, 312. Тук още 8 левела. Тук още 7. Тук още 15. What the fuck? Още 15. Браво, браво. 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 Добър си. Кажете ми какви други игри да играя. Харесайте, абонирайте се и чао.